Казвам се Диана Кръстева, на 30 години. Членувам в група Edelweiss от 2013 година. Слушала съм техните песни преди да се включа в тази група. Те ме впечатлиха със своят чар на изпълнение, с балансът между гласовете. Изпълняват своите песни на 3-4 гласа. Преживяват своите песни, като влагат в тях цялата своя емоция. Те пеят песни за любовта, песни за щастието, песни за нещата от живота. Когато ходя на концерти с тях и на фестивали, вече се чувствам една от всички тях. Ръководител съм на група Edelweiss още от нейното създаване, т.е. от есента на 1998 година. Това стана съвсем спонтанно. Събрахме се няколко жени, репетирахме няколко градски песни и открихме едно годишно отчетно събрание на съюзната организация. Хората много ни харесаха, което ни амбицира и решихме да създадем група за стари градски песни, която постепенно премина в група за градски и популярни песни. Още на другата година, през 1999 се явихме на фестивала Листопад на спомените във Варна и за голяма наша радост бяхме удостоени с наградата Малката купа на Двореца на спорта и културата. И така тръгнахме напред. Участвали сме в много фестивали в страната. Почти винаги сме се връщали с призивни награди. Имаме много приятели, които пишат песни за нас. А това са Райко Колев, Зорка Вълчева, Величка Карпарова, която отдавна не е между нас, Стефка Карапенева и Елда Живкова, Теди Генев и други. Всяка година изнасяме самостоятелни концерти на сцена Раковина. При избора на нови песни много ми помага една от солистките на групата Елена Кожухарова, на която изказвам моята най-сърдечна благодарност. Благодаря и на всички останали момичета, които пеят с огромно желание. Участвам в групата за стари градски и популярни песни Edelweiss още от нейното основаване през 1998 година. Обичам много старата градска песен, защото тя ни връща назад в годините, в нашата младост. Тези песни са много съдържателни, мелодични, с хубави текстове. Радвам се, че при нас вече има две млади момичета, които идват с удоволствие и също така ги харесват.
Много съм доволна, че успяхме с финансовата подкрепа на Фондация Съпричастие да издадем 4 албума. Първият беше Слънчеви цветя през 2005 година, Добро утро, море 2010, Едълвайс 2011 и За теб любов през 2013 година. Имаме записани над 50 стари градски и популярни песни. Групата е такава, за стари градски и популярни. Надявам се, силно се надявам, имам голямо желание да успеем да издадем и други албуми, особено след 2 години, когато ни предстои юбилей, 20 годишен юбилей на групата. Аз съм сама, пред мене е морето, вълнуващо и силно и добро. Мечти копнежи, тръпне ми сърцето, не иска в този миг да е само. Мечти копнежи, тръпне ми сърцето, не иска в този миг да е само. Аз искам да си тук до мен, любими, и да се гмурнем в хладните води, да се докосваме неуловимо и нежно под сияйните звезди, да се докосваме неуловимо и нежно под сияйните звезди. Морето да ни гали и целува, и ние с любов да го дарим. Ведно с нас и то да се вълнува, да ни прегръщат морските вълни. Ведно с нас и то да се вълнува, да ни прегръщат морските вълни. И любовта ни да е като него, всемирна и непобедима страст. Ела да и живеем
вълшебни нощи двама, ти и аз. Ела да изживеем край морето, вълшебни нощи двама, ти и аз. Казвам се Стоянка Дочева и в групата Edelweiss съм от 2007 година, когато се пенсионирах. В групата дойдох просто да си запълня пенсионерските дни, но с това запълване аз си запълних целия живот. Много радост и щастие получих в групата. Единствената зряща съм. И това помага на моите приятелки и колежки да съм в тяхна помощ. Когато се нуждаят, нали, на сцена, нали, се качваме, слизаме, когато приготвяме, нали, се обличаме, все пак трябва да се огледат. И това на мене не ми тежи. Много съм доволна от това ми участие в групата. Много сме щастливи всичките, много се радваме, когато сме заедно. На много концерти ходим, почти всяка година на фестивал или конкурс се явяваме и взимаме почти винаги първи до трето место. Ние пеем песни за любовта, за радостите в живота, за болката, за тъгата, за незгодите. Аз преживявам песните, когато ги изпълнявам и в своето ежедневие. Всеки мой ден посрещам и изпращам с песен. Когато пеем бързи песни пред публиката, ние показваме нашата радост. Тя се радва, танцува, пее с нас, преживява нашите радости. Щастлива е, че и ние сме щастливи. Ние даряваме цялото си щастие, защото тя е нашият най-добър и верен приятел. Идва да уважи нашия труд, да преживее с нас нашите емоции. So
да се плашиш, че морето е голямо. Вярвай, пътят не е страшен, щом до тебе моето рамо. Ти не трябва да се плашиш, че морето е голямо. Вярвай, пътят не е страшен, щом до тебе моето рамо. Полетам от висините, радват ни се чайки бели, сочат пътя на мечтите, който с тебе слепо ели. Полетам от висините, радват ни се чайки бели, сочат пътя на мечтите, който с тебе слепо ели. Това са една малка част от нашите награди. Почти всяка година се явяваме на фестивал или конкурс и сме спечелвали почти винаги първи места до трето най-много. Това, например, тази награда сме вземали трето място в обзор 10-та година, 2010 година. Това е също от обзор, от любов, любов. Първо място сме спечелили. Тази награда е от 2012 от листопад във Варна. Сме вземали първо място. Тази вече е 2014. Между тези години имаме и много други награди, дипломи, грамоти. Това е също от 2014 година. От Слънчев бряг първо място сме спечелили. А тази наградка е от 2015 година. От първо място сме спечелили от Самоков.
През 2008 година чествахме 10 годишен юбилей на групата, а през 2013 година почетохме с помощта на фондация Съпричастие, отбелязахме 15 годишният юбилей на групата. А сега мечтата ми е да сме живи и здрави, за да отпразнуваме и 20 годишният юбилей на група Edelweiss през 2018 година. Едно писмо дойде и пак за мен е лято. Гори в нощта небе с любов и смях богато. И аз отново знам, че ти ме чакаш там, под онзи покрив верен пристан на една любов. И аз отново знам, щастлив съм там, под беден покрив с много песни и една любов. Ти, море, върни ме пак там, в онзи дом на радостта. Чака тъжен под небето моя бряг на младостта. Ти, море, върни ме пак там, в онзи дом на радостта. Чака тъжен под небето моя бряг на младостта. Едно сърце тъжи